Хейди, двенки, темне, лъскана и добле. Едната ми... Ношо ли гледа дядо? Аз не мога да се нарека дядо, защото не мога да те видя изобщо. Те ако ме дадат на... Ако те дадат на мене, нещата ще се оправят много бързо. Ама не те дават. Трябва да си те взема. Не бързай. Не бързай. Още не сте станали приятели. Сега ще ми ревне. Айде, баба, да си го бусни. Опа! Айде, баба, да го разходи малко. То се схвана тук детето, баба. Иш, на баба, той. На баба, бомбома. На баба, детета. Дядо, иди на дядо. Дядо. Тя гледа баба. Баба. Тази. Нали баба така се смее и ми пее, баба? Айде да хванем. Баба да хванем три. Айде баба да хванем два. Баба да хванем. Баба да го хванем. Снимаш ли? Абе, какво ви снимам? Вие се скрихте там. Абе, това дете гледа ли си тогава? Поне оде се замислих, поне прочетах в оня вестник там нещо. Чакай, не искам да го записвам това.